читалище Развитие 1892 в град Бяла Слатина е партньор по проект Център за социално включване, който се осъществява съвместно с неправителствената организация 1 юни. На 8 октомври в художествената галерия се проведе пресконференция по проекта, на която лично Наталия Костадинова, председател на Сдружението, даде разяснение по дейностите, които предстоят, целевите групи и другите детайли по осъществяването на проекта. Пресконференцията уважиха председателя на Общинския съвет инженер Хралампи Петков, Боряна Петкова, директор дирекция хуманитарни дейности, старши експерт здравни и социални дейности Анна Иванова, директора на Дом за деца и младежи с умствена изостаналост Надежда, село Търнава, Красимир Петков, служители в общинска администрация, заинтересовани граждани. Днешния студен ноемврийски ден Бяла Слатина ще се гордее с още една придобивка, резултат от неуморния труд и амбицията на Сдружение 1 юни, град Бяла Слатина. Сдружение 1 юни кандидатства и спечели проект Център за социално включване, финансиран от програмата за подкрепа на неправителствените организации в България по финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство. До него ще се предоставя услугата Център за социално включване. Тя ще осигурява достъп до разнообразни дейности за 19 деца и младежи от специализирана институция, Дом за деца и младежи с умствена изостаналост Надежда и 20 деца и младежи с интелектуални затруднения от общността в Бяла Слатина и общината. Акцентите са поставени на индивидуалната и груповата социална работа, както и на терапевтичните занятия по изобразително изкуство, приложни изкуства и музикотерапия. Чрез този проект ще се подпомогне социалното включване и развитието на различни умения на децата и младежите с интелектуални затруднения за самостоятелен и независим живот. Партньори по проекта са Дом за деца с умствена изостаналост Надежда, село Търнава и Народно читалище Развитие 1892, град Бяла Слатина. Днес имаме приятното задължение да открием официално самия център. Оборудваното помещение, където ще се провежда индивидуалната социална работа и терапевтичните ателиета. В услугата Център за социално включване ще се включат минимум 10 доброволци, деца и младежи без затруднения, които да помагат дейностите и които са много важна част от самия проект. Груповата работа, освен с деца, ще се работи с техните родители и с екипа на Дома за деца с умствена изостаналост Надежда. Участието на децата и младежите в допълващата услуга ще улесни техния преход в специализирана институция в услуга от резидентен тип. Услугата Център за социално включване е единствената услуга, която ще се предоставя за деца и младежи с увреждания на територията на община Бяла Слатина, извън техните домове и извън институциите. Да уважат днешното събитие при нас са инженер Тихомир Трифонов, заместник кмет на община Бяла Слатина, Николина Кирилова, експерт за закрила на детето, Боряна Петкова, директор дирекция хуманитарни дейности, управител на преходно и наблюдавано жилище Антоанета Николова. Сред нас са и част от децата от Дома
за деца с умствена изостаналост надежда и младежи с увреждания, които ще могат да се възползват от новата придобивка и от дейностите на проекта. За мен е удоволствие да предоставя думата на ръководителя на проекта, госпожа Наталия Костадинова. Здравейте, приятели! Аз няма да съм многословна. Единственото, т.е. няколко думи ще кажа. Най-важното, което искам да кажа е, че благодаря на всички, които присъстват в днешния ден и споделят с нас този изключителен момент, изключително емоционален момент, изключително важен момент за историята на нашата организация, която наистина от 10 години се опитва да направи така, че да има място, в което деца и младежи с някакъв вид затруднения да имат възможността да не вегетират по домовете си, да могат да излизат, да общуват, да играят, да се забавляват и да бъдат наистина включена част в нашата общност. Благодаря на Община Бяла Слатина, благодаря на партньорите ни, благодаря на екипа, който ще работи по проекта, на нашите родители, на нашите деца и на всички вас. Наистина благодаря. Бяла Слатина е една от общините, които имат самочувствието, че успешно освояват средства по европейски, национални, международни програми и с тези средства правят Бяла Слатина по-привлекателно място за живеене. Предоставям думата за приветствие на инженер Тихомир Трифонов, заместник-кмет на община Бяла Слатина. Уважаема госпожо Костадинова, уважаеми дами и господа, мили деца, позволете ми от името на кмета на община Бяла Слатина, инженер Иво Цветков, и лично от свое име да поднеса най-искрени поздравления по повод днешното събитие. Социалната дейност е един от приоритетите в работата на община Бяла Слатина. Проектът, който Сдружение 1 юни Бяла Слатина стартира в началото на месец септември и последвалите дейности за оборудване на помещение в сградата на Народно читалище Развитие 1892, което имаме честа днес да открием, е доказателство, че съвместната работа на общината с неправителствените организации е плодотворна и успешна. Услугата, от която ще се възползват 19-те деца и младежи от Дом Надежда, село Търнава, и 20-те деца и младежи с интелектуални затруднения от общността, е важна за по-нататъчното развитие и предстоящия преход на децата от дома в Търнава при извеждането им и настаняването им в Центъра за настаняване от семейен тип, а работата на 10-те доброволци, деца и младежи е показател за правилното възпитание в добронамереност, съпричастност и приятелство. Услугата Център за социално включване е единствената услуга, която ще се предоставя за деца и младежи с увреждания на територията на община Бяла Слатина, извън техните домове и извън институциите, за което ми позволете още веднъж да благодаря най-сърдечно на екипа, заел се с подготовката и с реализирането на проекта. Благодаря и на партньорите по проекта. Домът за деца и младежи с умствена изостаналост Надежда, село Търнава, Народно читалище Развитие 1892 в Бяла Слатина, без чието участие проектът не би изпълнил своето предназначение. Желая много здраве, упорита и ползотворна работа на участниците в проекта, а на потребителите на услугите много щастливи мигове. Честито и ползотворна работа! Празничен просвет за здраве и благополучие ще отслужи протоиерей Тодор Дъдов.
Бог наш, сега и ни присно и во веки веков. Амин. Господи, явися нам, благословен гради во имя Господне. Господи, явися нам, благословен гради во имя Господне. Господи, явися нам, благословен гради во имя Господне. Господу помолимся, Господи помилуй, ако святи си Боже наш и Тебе славу посилай, Отцу и Сину и Святому Духу ныне и присно и во веки веков. Аминь. И сподобитеся нам слышанию Святого Евангелия, Господа Бога молим. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. От Иоанна Святого Евангелия чтение волны. В онова время возлезли Исус в Иерусалим, а в Иерусалим при овчей порте се намира капалня, по-еврейски наречена Витеза, която има 5 притвора. В тях лежеше голямо множество болни, слепи, хроми, които чакаха да се раздвижи водата, защото ангел Господен от време на време слизаше в капалнята и раздвижваше водата, и който влизаше след раздвижването на водата, оздравяваше от каквато болест и да бе налегна. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! С мир Господу да се помолим, Господи, помилуй! За мира свичи за спасението на нашите души, Господу да се помолим, Господи, помилуй! За мира по целия свят, за благостоянието на светите Божии църкви, за обединението на всички, Господу да се помолим, Господи, помилуй! За високо просвещение наш митрополит Калиник, за честното презвитерство, за дяконството Христа, за целия причи народ, Господу да се помоли, Господи помилуй, за православния български народ и за христолюбивото наше воинство, Господу да се помоли, Господи помилуй, за този град, за всеки град, село и страна, които живеят в тях, с вяра, благоговение и страх Божий, Господу да се помоли, Господи помилуй, да се освети тази вода чрез силата, действието и слизането на Святаго Духа, Господу да се помоли, Господи помилуй, да и се изпрати благодата на избавлението и благословението Йорданово, Господу да се помоли, Господи помилуй, на Господа да се помолим, Господи помилуй, Боже великославни, който правиш безброй чудеса, дойди сега, владико, при рабите си, които ти се молят, и прати светия Твой Дух да освети тая вода, и дай на приемащите Твои раби премахване на страданията, прошка на греховете, изцеление от болки, освобождаване от всяко зло, а тъй също затвърждаване, освещаване на този център и премахване дяволството от коварство, защото е благословено и прославено пречестното и великолепно име Твое, на Отца и Сина и Светия Дух сега и винаги и во веки веков. Амин. Спаси, Господи, люди Твоя. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу, на съпротивния даруяй, и Твое съхраняй, крестом Твоим жителство. Живи и здрави да сте, на много и благодаря. Ще поканя господин Трифонов и госпожа Костадинова да превеждат лентата, с която символично ще открият новооборудваното помещение, където ще се провежда индивидуалната социална работа и ще заработят терапевтичните ателиета, предвидени в проекта. Благословението думите са излишни, но все пак, мили приятели, побъден вятър и успешна работа. И ще си позволя едно малко
много малко къще от великото стихотворение на Недялко Йорданов. Когато си беден, когато си слаб, когато трепериш за късчето хляб, когато от всякъде кой както свари, препъвате с крак и ти удра шамари. Не дай се отчай, не дай се навежда, не си позволявай да губиш надежда. Защото, макар да е жилаво злото, човека все пак побеждава доброто. С най-добри пожелания. И малко дарение. По стара българска традиция, за да не върви по вода, нека се плесне менче. Чиста да не поливката. И на честите на всички, да се ползва със здраве от децата и младежите. Благодаря на малките палавници, които изнесоха преди малко своята така хубава програма. А сега нека се насъдим на танцов състав при Народно читалище развитие 1892 с художествен ръководител Веселина Качова. Аз съм един от родителите на дете с увреждане, което ползва услугата в Центъра за социално включване. Изключително сме доволни от тази услуга, защото децата се чувстват интегрирани в обществото. За тях това е един вид разнообразие. Много се радваме, че вече имаме достъп до културния дом, че децата си имат собствена стая, в която да се забавляват. Занимават се с най-различни неща, които им доставят удоволствие, с рисуване, пеене, караоке, апликиране, правене на най-различни неща. Винаги си тръгват с усмивка, даже някой път не може да ги накараме да си тръгнат от ателието. С големо желание го посещаваме и се надяваме по някакъв начин тази стаечка да бъде запазена и да може поне един път седмично да се събират децата
и да има кой да се занимава с тях, да не свършат тази услуга, защото все пак те са младежи, които не ходят на училище, доста време бяха изолирани, а така по този начин те се чувстват интегрирани в това общество и не си седат само вкъщи. Това е. В ателието по природни материали днес работим с солено тесто. Децата изработват различни плочки с буквички и други цветя, пеперуди и други красиви неща върху тях, които след това да използват за украса. Работили сме също с прежда, изработвали сме маркерици, картички за празниците, новогодишни, пролетни, моливници също от природни материали, канал, хартия, базички. Целта на ателието е децата да развиват финната си моторика, като работят с различни материали и развиват уменията на пръстите за работа и, разбира се, и естетическия си вкус за подбор на подходящи цветове и подходящи материали за изработване на всеки предмет, който след това да се използва за декорация и да краси дома им. Децата в нашия град посещават различни ателиета в читалище Развитие. Има школа по пияно, школа акордеон за народни танци. Така и децата и младежите с увреждане посещават арт-ателие, което също е към читалище Развитие. Съвместен проект на Сдружение 1 юни и читалище Развитие. Много са щастливи, идват с желание, по някой път не искат да си тръгват. Най-много харесват музиката, защото се танцува. Тя е най-весела. Много искаме това нещо да продължи, защото децата ще бъдат затворени в къщи. И много се надяваме обществеността да помогне малко. Здравейте, казвам се Цветина Алексиева. От една година се занимавам с деца с специални образователни потребности, преподавам по музикотерапия и искам да кажа, че тези деца не са по-малко човеци, колкото и всички останали, които нямат тези заболявания. За първи път се допирам до техния начин на живот, до начина на взаимодействие с другите хора и искам да кажа, че те са ни прекрасни деца. За тази една година успях да ги науча да се усмихват повече чрез музиката, защото музиката е нещо, което може да те накара да танцуваш, може да те накара да пееш. И съм изключително щастлива от факта, че успях да се запозная с толкова мили слънчица и съм много доволна от всичко постигнато до сега. Услугата Центъра за социално включване стартира своята работа миналата година есента, 2013 година. В нея работим с деца и младежи с интелектуални затруднения от общността и от Дом Надежда в село Търнава. Занимаваме децата с приложни изкуства, изобразително изкуство, музика, забавляваме се, учим се на нови неща. Като цяло проектът, по който се финансира услугата, приключва в средата на ноември, но с подкрепата на Народно читалище Развитие, Бяла Слатина и с подкрепата на доброволци смятаме да продължим работата с децата и младежите с интелектуални затруднения, защото тази работа ни показва, че децата могат да се учат на нови неща, могат да се развиват, могат да се чувстват по този начин важни за местната общност. Децата и младежите имат повод да излязат от домовете си, да бъдат по-видими за нас, останалите хора. И така, нови приятелства се завързаха в ателиетата, в центъра и ние искаме това нещо да приключи с края на проекта. Така че ние като организация, Сдружение 1 юни, поемаме своята не само отговорност, но и своя ангажимент да подкрепим и да продължаваме да работим с децата и младежите с интелектуални затруднения в община Бяла Слатина.